Заглуши поне. Гледайте на кое място. Колко колко са? Не зная, аз съм на 13-я чекпоинт. Аз съм 14-я, 15-я. Ти Ламборджини бая дрифтия страни. Дрифта много добре. Той аз е. Не е като му и то само толкова добре. Защото път е по-хопко. Не, друг път на други игри снимаш ли? Нямам на лига. На лига. Някъде от други ден ще снимам лига. Извикай ме я. Ти на кое място си вече си на няма и снимали? Къде ме изпрати направо това? Това ми бих премахнал това да се... Еми, чака! Става може да Се малко пъти. Айде, аз съм на финиша. Финишка. What? Накрая си също самолет, стиляне. Така дъхте, ще я умря. Със самолета, нали? Да. Год 2. Гуд. На Майнкрафт само ли си клипен? Прям. Аз съм хубав. Ама този виж, защо не го махнеш? Той бяха смешна. Не говоря на тебе. Гледай сега, представяш ли с богати Беро? Къде са е там? Тецки са офроуд. За малко До тебе съм вкусиш. Да. Офроуд мап. Не тебе там. Джип. Аз обичам да стреля. Опа, стреляем пред тебе сама. Бачи как в началото малко ни залагва. Да, бе, лучше да играем с това нещо. Има мост? Май. Напред. Не дам. Няма никакъв мост. Аз на този терен май съм играл, че. Арме! Значи ръбчката де слагат само. Аз съм дал. Колко игри ще играем на Николай? Спрем. Още две. Така с лодки сме. аз съм за фотото ви се трябва да се... Те са състезание и свършвам какво. После аз бяха да ще лови. Бачи, какво ти се чуече? Аз да се пълни джипата. Танк. Ти свърши ли, бе? Не, на почти. Вече съм отминка и... 9 място. Ей, мин танк! Ама не може да се отбие.